Здравейте на всички! Това най-вероятно е моето YouTube видео от много години насам. И то ще бъде свързано с предизвикателство, което ми отправи Димо Панчев, моя добър приятел. На първо място и след това всичко друго, нарочен партньор, всичко, което е много годините. В какво ме предизвика той? Да видим колко набирания и кофички мога да направя за един час, без да си дам много зор. Така че да видим сега. Ще взема един лист химикал. Дошъл съм тук в новия Vibes, както виждате, ето го лоста на Matrix. Още не е изтъркан, още не е изпотен. Хубаво, така че да видим. Ще ги правя между другото без фитили набиранията. Малко ще ме осложни това нещо, ама за от тако. Поздрави и започваме. Листа и химикала са приготвени. Първите бройки са лесни, както виждате. 15 набирания, 30 кофички. Почивам между 90 секунди и 60. Пак дърпам, пак бутам. Почивам, записвам. По едно време почва да ми става тегало. Почвам да се свивам и да работя върху регулирането на дишането и върху свалянето на пулса. Едва на трета серия съм. Минали са няма и 10 минути. За сега вървя така. Не знам колко се вижда. 15, 10, 11 на набиранията и 30, 20, 20 на кофички. Цяло е тегало, защото го правя цялата тази гимнастика на гладно. Верно, вчера съм ял много, ама със сигурност, ако човек е закусил, може да е една идея по-продуктивен. Напъването продължава, съответно на почивките работя върху свалянето на пулса, както казах. Тази техника с лягането съм я научил от един ултрамаратонец, триатлонец, който ми я каза, която работи между другото. На почивките успявам да свалям пулса между 80 и 90, което си е доста ниско спрямо този обем, който правя. Тук си мака минава и съответно се хваща за главата, като му казах какъв обем правя. Вече е 10-та серия. Това се случва. Ето долу са последните, като не са обърнати числата, не се виждат. На последните 10 серии ще да свирих кофичките по 20. Но определено ми взема тока. А е минал само около половин час. 40 минути, така че има време. Отново си полягвам. Както казахме, тук малкият гръден мускул служи като помощник в издишането, което подпомага възстановяването между сериите, сваля пулса, подпомага кардиореспираторната система. И другото нещо, което се получава по време на лежането е това, че когато сме легнали, гравитацията не оказва толкова голям натиск на кръвта, съответно налягането в кръвоносните съдове е по-малко, сърцето трябва да работи по-малко и така. И така също възстановяването между сериите се ускорява и е една идея по-добре. Тук е момента, ако не сте забрали да цъкнете subscribe, да цъкнете, ако това видео ви е харесало и ви е дало поне малко стойност. Тук приключи последната 14-та серия от набирания кофички. Първите 10 правих 15-11 набирания, след това по 10 до края на серията. Кофички тръгнаха с по 30 и 20, след това по 15. Мога да изкопча още малко, но определено почивките се увеличиха и си остава малко повече аванс за следващия път. Доволен съм, наистина си е доста обем, предизвикателна, така че който иска да се пробва, нека види колко може да направи набирания кофички в диапазона от един час. И така, поздрави и ползвайте първо собственото си тегло, а тогава друго съпротивление за вашите тренировки.